Здравей, аз съм Иван Калев и днес ще си поговорим за как завършваме разговора. Какво точно имам предвид с това? Така, пример. Говориш с някой човек. Разбирате се, примерно, той да ти свърши услуга. Обаче не слагате краен срок в изречението. Това е много тънък момент. След 5 дни ти вече си му ядосан и не искаш да го гледаш, защото той не ти е свършил тази услуга. А той дори няма представа кога ще я свърши. Това познато ли ти? Възможно е да ти познато. А защо? Ами защото понякога правим едно много интересно нещо. И то е да си довършим историята в главата по начин, по който на нас ни харесва. Или нас ни устройва, или много искаме да се случи по този начин. А той не е такъв. Ако има конкретен ден и час, за да ти свърши услугата, естествено, нормално е после, ако той не я свърши, ти да не си така много наред с твоите чувства към него. Но ако просто сте се разбрали и ти веднага си сложил свои срокове, без да му ги кажеш, човека няма откъде да знае. Така че, много внимателно е, когато говорим, да се вижда и да остава ясно, че са ни разбрали и чули. Ето това нещо ще получиш на магически огледала. Как и какво чуват другите, когато им говориш. И най-важното, какво разбират от това нещо. Така че, магически огледала 6, 3 и 4 февруари 2024, сайта отдолу. Ето така. Чао! Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.